Игра Майнкрафт с Кари. Това е NLTVG, че аз смених скина. И аз съм си сменил скина, да. Луна Волф, ако гледаш това, спокойно нека на твоя скин, защото на твоя отзаде има монстър. Тук на моя няма. В момента с NLTVG, аз NLTVG. Кара се разбрахме да намерим село. За да ни е по-лесно. Само да ви кажа. Стигли си нови хиперяки модове и карала да ме спасиш. Аз съм щупен дей. Идвай. Ади, идвай, иначе ще запушвам. Ти каче ли са? Черна овце. Хайде бе, хайде ме. Иди, мама. За сега ще можем да не имаме едно легло. Аз ще щупя дърво да направя материали. Черно! Момент сега да се преработя. Аз също направих. Чакай, ще направя. Аз ще направя една брадва за мен и една кирка за тебе. Добре, ще направя една кирка за тебе и една брадва за... Аз съм направил брадвата. Чакай, ти чупиш камъка, пък аз дървото. Добре. Кирка. Сега да направя ли всеки случай още една кирка? Идей. Работите мога да взимам ли? Твоята или моята? Направя съм кирка. И ти не изхвърли, не знам. Да, аз ти изхвърля. Взимане по камък. Ми копай под земята. После как се взимам? Макар че тези дървета са големи, ще го щупя цялото. Даже вече сме и тортове. Имаме ли? Кол, много кол. Сега ще намеря една. Майран, ако намериш, ти трябва каменна кирка. Също правя. Само да ви кажа, имах хиперяки модове. Ще снимам някой път. Дали съм направила едно клипче с мода, ама само че още не съм го качил. Мода има първо да се енчантна всичко на 100, броните също да се енчантнат на 100 и като те ударят и на тебе да ти взимат демидж. Оставам тук видео за камък само колко е. Уау. Имаме един стак. Взе ли работната маса? Защото, нали? Да, аз не бях направила, Аре, имаме един стак дърво. 2 и 20. Да, 28. Саплинг.
Аз та чакам да растеш, ама ти не растеш. Аз тук допуснах правилото. Ох, че ми лагна. Аз тук влезна на пешка, иска ли да влезна за Айрон? Айде, ела тук първо да направим такива. Торчови. Чакай, ти имаш ли кол? Аз мога. Къде? Кол имаш ли? Не. Да. Чакай сега да правя точно. Колко да направя? Имаш ли дърво? Да. Колкото можеш повече. Остай там, колко имаш? 24 мога да направя, да ти кажа. 22. Ама колко кол имаш, бе? Кол. По-зарах да малко клипа, както видите. Направи ли каменни работи, бе? Колко кол имаш? Направих точно. Колко? 16. Хвърли на мини. Колко? Чакай, сега защото не мога да хвърля. Ми трябва да садни поравно на ти. Колко трябва да сложиш? Сега трябва 8! Няма къде да 8, бе. Стига, чакай. Трябва да са ми 8. 7. С колко имаш? Сега 6. А? Аз колко точно? О. И аз 8. Значи сме добре. Значи, ще направиш ли Чакай. Кирки. Добре. Ама, такива кирки, мечо и брадви каменни. Чакай сега по-бавно. Кирки. Камера, нали? Да. След това. Брадви. След това. Мечови. След това. Излизаш от инвентара и ми даваш 3 работи. И печка, и печка! Стига ли ти? Не чули? 50. Направи фурна. Отиди да я купиш от Технополис. Много е далеч. Сега обаче, Айде, аз ще изпратя. С няколко удара. айде сметам. Взех. Обаче брада няма как да знам. Що? Защото стана само аз брада меч. Що? Защото само един имам. Добре. Брада. Аз те пратех за камък, аз съм с 2 стака. Ела. Ама аз и кол чупех. Колко? 50. Минус 40. И за кой бяхме в почивката да накараш тук да смятам ли? И каква вакансия бяхме? Дървена вакансия бяхме. Що? Какъв е смисъл? Какъв е смисъл? Не го сподели. Дърво. Дървена. В какъв смисъл е дървена вакансия? Дървена вакансия. Клипа стана 9 минути, след малко мисля да го паузирам. И само да ви науча, вижте как ще кликна. Ако искате с плюс ще го направя. Значи само клякате, ако сте на телефон. И натискам работната маса и ще светне работната маса. Магия! Айде сега печка искаш да ти правиш на печка. Ти дървена кирка имаш ли? Само да ви кажа. Клипа стана 5 минути и 43. Ето. Опа, аз тук си изхъбих. Ето че вече. Вече да. Ами печка. Печка съм направила. Колко? Остана колко кана.
2. Сложи печка! Печка, Ма отгоре той. Кликни. Кликни. Натисни работната маса. Виж какъв тригазна му е. То Динамо 2 ма научи на тос. лава. Чакайте само да стане 23. И това от мен